От този понеделник започват проявите, посветени на Дамян Дамянов. На 18 януари тази година се навършват 80 години от рождението му. Основен организатор на проявите е хуманитарната гимназия в Сливен, която носи името на родения в Сливен голям поет. На 18 януари се навършват 80 години от рождението на големия поет Дамян Дамянов. В Сливен неговото име носи хуманитарната гимназия, която е основен организатор на проявите, посветени на годишнината. Те стартират още в понеделник с поднасене на цветя на паметната плоча, където е била къщата на поета. Традиционно на 18-19 януари отбелязваме патронния празник на гимназията, най-младото училище на територията на община Сливен. Но тази година имаме повече вълнение по подготовката на патронния празник, защото се навършват и 80 години от рождението на големия български поет, роден в Сливен, милеещ за Сливен, живеещ в духа на града. И затова до последния момент уточняваме какво да направим, да отдадем заслуженото на неговата памет и неговия дух. Обявихме седмицата от 12 до 19 януари като Дамянови дни и предвиждаме различни прояви, които да ангажират не само нашите ученици, но това, което правим, да има отзвук и в местната общност. Така ще се възстанови, значи, ще се възкреси паметта за поета, който доскоро беше жив сред нас, който все още продължава да живее в младите поколения с вълнуващите стихотворения, посветени на любовта, на смисъла на човешкия живот. Ще почнем с поднасене на цветя пред паметната плоча, там където е бил неговия роден дом. Ще поканим на среща с наши ученици, негови връстници, които да разкажат спомени от ученическите години, от първите стъпки в творчеството на Дамян Дамянов, по-нататъчната му съдба и, разбира се, тържеството, за което най-така се подготвяме, ще бъде на 19 януари. Очакваме да дойде съпругата на Дамян Дамянов, госпожа Надежда Захариева. Тогава ще отчетем литературния конкурс, ще се проведе рецитаторски конкурс с рецитал на негови любими творби. Ще се открие една изложба в фоайето на Зала Май. Тази година активно се включва в празника и община Сливен. Тя предоставя изложбата, предоставя залата. Реставрира се една проблемна мемориална чешма в пространството пред общината. За която и ние сме правили репортаж. Да, зная. И се надявам, че с нейната реставрация сливнали ще уважават паметта на големия поет и тя ще се запази така, както е била идеята, нали, при нейното построяване. Дамян Дамянов заслужава вниманието на своите съграждани. Радвам се, например, че успоредно с нашите инициативи и пенсионерския клуб Дамян Дамянов ще отбележи на свое тържество годишнината.